딴 거 오빠
könnte schon gehen. Da? Ah, einfach klar. Ah, nicht zu fällig, ich habe nur. Nee, das ist ein Hobro. Wenn ich sie rauf, dann bitte. Du kannst nicht mehr holen, wenn du da bist. Das ist ein Ziel. Schau mal zu der Schreck. Stilton, sind nicht. Danke. Dann ist er nicht, dann ist er nicht. Ще бъда честен с вас. Съветът не е доволен. Решиха да проведат изпит. А прекомината ще бъдат изкъсани. Какво изпаде? Вашата задача ще бъде да разрешите проблемите на сълфорниците си. Чакай, Корона. И двете чудо ще ползват този път. Трябва да ги оправям. Списъкът, Корона. Бъдете разбрани в следните екипи. Отпорано. Тясно се наредят. Ерзе, Чуви, Чуви, Нацо, Гачо. И Греса, а Греса? Греса, да. Какво да? Отбор Ф. Грей, Гери, Кам, Луси. Луси от Едо вас. Нямате шанс, ние ще ви развием. Не се ви преши, да сядат, защо ви месата? Моля, цяло лято, не мога да се чувам. Вие досикате ли се? Вие са опаци, че разбиете нас. Това няма шанс. Да, бе, я закарай. Аз как? Аз ще почва сега за Грейса. А, бе, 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 стига припусно, имате две седмици, аз се подготвя. Ама, нали само единият от това ще бъде? Да, да, да.
Лукавича, слънце, ти не си спаси. Боже, няма мотивци! Боже, да се сега! Все едно ще успеш да покосеш саламандър. О, е, сука! Ще измърза по изглежда. Няма да се спрете, че повидате, какво сте да правите? Не знам, дамите пак ще се пият я. Тихо е, бой ме! Изключени! Дори само при едно променение, това е прекалено, дори и за наказание.
Вашия онен аниме, нищо не е твърде прекалено. Приемете мисията си всяка в живота, не зависи от това. Ако не сте готови да поемете отговорност за действията си или липсата на такива, не заслужавате да се наричате герои. Звучи интересно, ще се включа. Това не е сърдечно желание. Хайде, тръгвайте. Колко долу, защото че те не са заложени.
всяка има това нейна част на задачата. А, разбирам, колко позорливо. Трябва един усилия да спасим сенсей. И да, приготи се. Ще спра движението, му се следа за ти. Това не е ли убиетът на герой? Истинска, здравей, не можеш на това. Истина ли сте някога да станете героите, защото мога да ви предложа автоматични мъжете, за които няма да се налага да се вършате лъжо. О, а може би трябва да ви предложа уред, който да намара потенето. О, най-сетне, Боже. Не ми е страх от тебе, бей! Всъщност да, ще ви убие. Но не веднага. Ще бъдете принесени в жертва публично. Смъртта ви ще се превърне в пример за света. Какво се случва с онези, които вървят по пътя на фалшивите герои? Къде е момчето? Със зелената коса? Никой не да кажа, бей! Вие, че това малитва. Не, не, той ми е нужен жив. Няма да позволям да моля да докосне. Ами тези копета! Стани да ги надреждаш. Няма да изпълни плана си, всички не са тук. Имам точно каквото трябва да тригер, стой като си. На теб не ли се пуши постана? Не, специално ти пуши против въжета. Задите с тези ръкавици, които ми дават, тези сте удара. И за завършек! Трае 4 часа. Да, сега само за 4,99. Но това ще разбъри решението. Не ви пука.
нямаш никаква трагичност. Имаш 3 секунди. Добре. Папа, присъедини се към нас, към нашата кауза. И откъв за отправя? Да види. Не се разбираш с учениците си, с учителите си. Дармата ти всява хаос. Съперенче си с пълния противност. От теб ти изляза прекрасен звук. Представи си потенциала. Ти би могъл да се кръвал на всичко това. Това те спася! Ти си и лошен психопат със сърцете! Какво искаш от Кача? Кача, добре ли си? Знаех си, че ще поемеш правилния път. Сега, ела сега. Плани, мако. Кача! Няма да се занимавам с толкова организация, за да се изключа на банка. Кача, знаех си! Ти не ме дяпай, че ще галоса. Филма не се случва така, но всичко е под контрол. Направихте точно каквото исках. Използвах приятелят, за да те доведа тук, Изо Помидория, наследникът на Омайт. Ще те залича. Какво? Той е лещен наследник на Омайт? Какво не си ми казал, Деко? Какво пак ли ме имаш? Как смеш да пазиш тайна от мен? Не тук, а мен! Беше за твое добро! И това е много май! Сладка, бе! Ти разниш! Каква сладка семейна капя! Но се опасявам, че времето ви изтече. Номо! Ела! Това е гейм овър за вас, двамата! Ти мисли, че сме се случи за теб! Убий ги! Мое прекрасно изчали! Чак! Почакай! Заслужава да бъде прочистен. Че не е
така изглежда истинският герой. Те ще излезе чудесен герой, момче. Нека тази загуба да послужи за важен урок. Това е края за теб. Искаш ли помощ? Скъвай се с тупа! Или пък не.